И добре дошли в днешния стрим, в който ще играем точно така Genshin Impact. Мамка му сподели се. Иво, ти си първи ли? Остави, Иво, какво правиш тук? Здравей, бро детектив. Здравей, Dark Gamer. Добре дошли на всички. Моля ме да през лайк бутона да го погалят. Не хапе, дислайк бутона хапе. Така. Развърте да виждате хотал. Ей така. Аз тук докато правя стримът. Трябва да го сменя на английски всъщност. Така, да, добре. Здравей, зомби с бум. Как така? Тук съм да гледам любимата игра. Добре. Здравей, 109. Доколко ще стрима, не знам. Аз днес го почнах късно, така че може да е до късно. Тая вечер. Аз съм между нещо съм хремав. Не знам какво ми стана, почвам да кихаме и сега. Също знам какво ми стана, това от алергията ми. Ама ме извините. Така. Не, всъщност. Така. Може да играя после на Brawl Stars. Не, what? Не мога да те така да сменям, аз... What? Ами малко съм хремав, иначе това е от алергията, не че съм болен. Нищо ми няма, спокойно. Виждаш ми. Здравей, мерси. Да, ти здравей. Ей, сега на PlayStation напускам Brawl Stars. Ставиш си? Brawl Stars на PlayStation. Мога да пусна Brawl Hall на PlayStation. One client, two clients, three clients. Ще стане 20 минути. Не, значи се научавам се всеки път да такова по-бързо да го правя. Ако може и компютъра, нали, да е бърз като мене. Аз какво са такова цяло по време на стрим? Какво са разполевих? Здравей, Иван Йорданов. 47-ми или 48-ми вече. Да, 48-ми, ето ме е там. Диня или Пъпеш? Ами, не знам. Диня? Дарка ще пита и за егенето с на екрана. Здравей, HyperG. При мен нищо не става, ще стримвам Genshin Impact, при теб какво става? Как сте всички? Можете да погалите лайк бутона, той не хапе. За разлика от дислайк бутона, той много хапе. Много боли даже. Не ме питайте откъде знам. Траш ли? Кой е траш ли? Между другото, както виждате, съм пред домена за таланти. Защото сега правих таланти. Защото миналата седмица играх само за домени за таланти. Направо ми писна.
Здравейм так. Нали е понеделник как стримаш? Защото събота пропуснах и неделя не успях да стримам също и зато и чак сега мога да се реванширам, защото нямах възможност. Така, още малко места. Трябва да те стигам, водиш ме с 15 ара. Трудничко. Скоро ще стана 50. Да, знам, утре сигурно ще пусна някакъв стрим на това. Той ще има евент, нали? Мисля, че ще пусна някакъв стрим на евента. Защото вчера разбрах, че утре ще е таковато. Съвсем бях изключил за тая игра. Има винети. Четворка. Слим. Свършиха ми салфетките ли, бе? Мамка му. Значи най-мрази като ми свършат салфетките. Така, между другото, преди да почнем също, защото вече съм готов. Вече за втори път ви карам. Ще ми гледаш пак гърба. Така. Тъй като не съм ви карал... Не, карал съм ви, ама... Само още един път съм ви карал да го правите. Можете в моят инстаграм да ми последвате там. Чакай, аз трябва да ви го споделя. Че не съм оправил още описанието за стримовете. Така. Какво ще правим сега? Първо ще направим дейли комишните. Това е ясно. След това ще направим... тук там някой домейн. Така. Ти пък най-далечното сигурно съм избрал. Така. Ето, поставям ви линк към моя инстаграм, можете там да ме последвате. Ще съм ви много благодарен. Наистина. Павка ли? Павката. Пуши айс. Такова нещо. И така. Не ми трябва ця модове. Какво? Това да стават 15. Ако става направо, но съм имал побърква, така ми се запуши и тече в момента. Малко ще да си взема салфетка. Аз се виждам много добре. До сега нищо ми нямаше, между другото. Не, Иво, това не е Тесла, това е от новите Саут. Вчера си го взех. Той е също като такова. Не мога да ти го покажа по-такова. Това е от новите Саут като Соул. Нали, за ръсене. Те са такива подобни на... кажи ги на Айса. Колко сега съм на 20. Дарги, ти съм опитал вече, аз съм казал 1000 пъти на колко съм. Аз съм на 20 години, 00 набор съм. В момента пуша от султа. Така, ще зарежда играта, аз чем да си взема салфетка, че направо не издържам.
Така казах, че не ми трябват. В момента. Мен ли ще питаш? Мен ли ще питаш? Аз дете съм на PlayStation. Нищо не разбирам от OBS. Що го само се чува? Какво става? Бъгна ли? Какво стана? Чакай бе. Да. Отначало активен беше това. Не искам се бия с тая сега. Като цяло мога да я поведе за супер малкото време. Какво? Някакъв таймен лимит има? Но ма кеф и даша на хотало. Аз като я взех изобщо не знаех, че така се дашва. Аз също не знаех за нея, де. Си мега як благодаря ти, наистина. Благодаря, че така смяташ зомби с бум. Нямам го. Айде да огни или баже, огни или баже. Може ли? Така. Така. И сега гледай какво става. Не това е. Айде, няма да ядеш. Така. Тази аниме игра е яка. Да, наистина е яка. Защо стримаш на 480p? Стримва и на... Какво? Аз стримам на 720, бе. Как така? Просто не си го направил. Ето аз мога да си го направя на 720p. Смени си резолюцията. Купиш това, е. That was weird. Виж как трябва да има нещо. Няма накъде, не мога повече. Смисъл нататък не е записен, само това знам. Какви анимета гледаш? В момента гледам, между другото, много добро Jujutsu Kaisen. Много е добро. Направо се кефя. И Demon Slayer също е много добро. I created another universe and founded paradise. For I, Fischl, and the My Hero Academia princesses... съм гледал. Наруто съм много голям фен. Боруто гледам също. Такива анимета. Ще почвам и Attack on Titan. Някакви други шмикори. Haikyuu ще почвам. Кажете ми, че паднахте. Така. Ако може днеска... Well, okay. Така, викам колко животни стана ти?
Правка Бро Стара детска ли е? Не, в смисъл... Не знам. Нормална игричка за телефон си е, това е. Можеш ли да рисуваш? Не знам, май да. Не е много добре. Като малък много обичах да рисувам. Кога отиди чак там, бе? Ей, номератите като се крият и бягат. Големи мишки са. Отясно има някой? Не. Ей, сега ви тъплох аз. Дигнах се над 50% живот ли? Няма накъде. Защо гледаме само двама? Петима гледате как? Даже много са кефя, че гледате петима. Аз го ползвам. Просто не на всички. Аз сменявам това. Да го ползвам всички тъмнели за тези, които върви този шрифт. Трябва да вкараш малко дизайнерски поглед на нещата. О, не. Защо дойдох тук? Искам да вляза в мапа. Така. Бах ти. 3 пъти го бъркам. Bombs, so heavy. Така, продължаваме. Какъв съм червен. Чакай. Аре! Чакай малко е. Значи няма и бързо... такова за бързо хилане. Горката ми клей те пукне. Някой път ма кефи да цъкам с по-слабите. И сега, гледайте, хотал колко ги прави. Аре, да, тук му ми свърши това. Аре. Каква ти е алергията? Тя е зечка. Тя не е някаква много голяма. Не, в смисъл...
Много е странно. Не е някаква много силно, обаче някой път като ме хване направо ме убива. Иначе имам алергия към прах, домашен, акари, влажен въздух и такива работи. По принцип при астматиците е така. Аз преди бях леко астматик и така. Сега ще вземем от гилдията, там каквото имаме да вземем. И след това може да имаме някоя... Не, след това ще минаваме Crimson таковото. Домейна. И след това, като ни свърши... Ние ще се заредим, не, ама... След това, като ни свърши резина, може да направим някои мисии за репутация. Така. Продължаваме. От кога си искал да снимаш, ами? Не знам. Не знам как да така... Не си спомням. Ама аз вече от горе-долу 4 години снимам. С прекъсвания. Разбира се. Така. Сега мисля, че е време да направим Crimson Witch домейна. За който обаче за жалост няма да мога да използвам. Чакай, преди да учим там. Трябва да използвам огнените герои. Ма преди да оценим, ще си направим Condensed Resing. Даниел Бонев. Той ти ли си, бе? Дани. Аз викам... В смисъл, не знаех, че си ти това. Машината от... Кой беше? От Девния, нали така? Не се бъркам. Ти си, нали? Аз не знаех, че си ти. И какво аз останах само с... 40? За къде са ми тези 40 резена? Резена! Казвай, че си ти, бе. Не мога да стигна ръката. 10 лайка, давайте напреде! Можем ли да стигнем 15 лайка? Можете да покажете лайк бутона или хапи, дислайк бутона хапи. Знаете процедурата. Нашата система 442. Клемет има за Crimson Witch домейна. Те там са електрически, а зато не мога да използвам Official. Трябва да използвам тъпия павка. Traveler. Аз си го кръстя Ether, между другото. Но пък аз така ще казвам в играта, ще е тъпо. Не може ли човека да си го кръстя Ether, както се казва по принцип, защото да е по-правилно, а пък в играта да се казвам павка. Не сме пили заедно от къвде, да знаеш. Да, спортуваш ли? Ами, правя упражнения вкъщи. Но се личи малко. И започвам да ставам все по-сериозен. Може да почнем на лостове и такива работи. На фитнес не мога да почна, тъй като
Съм в преселото си, в преселото си няма фитнес и пък да ходя във Варна само заради единия фитнес малко не върви. О, ти тогава не съм го цъкал. Со Crimson Witch домина. Тук може да използвам и Жинчо. О, миления коста. Ела тука, бе, ела тука ни дей бяга, бе. Елате ми сега всички. Елате ми, елате ми. Burst forth! Witness my great undertaking! Swift and merciful! I'll protect us. Направо не се разбира какво се случва. Submit for judgment! Burst forth! Forth my blade! Ох, убих ли го е? Аре, бе, няма да свършат тея. Супер, нищо не направи. Witness my great undertaking! Swift and merciful! Let's dance. Дай пройде, то да убива. Wind blade! From whence you came! Forth my blade! Не, падете са. Come into being! Disappear! Бе, трябва да стане ледено торнадо, е, защо? Мисля, че около 20 и няколко човека. Feel this ancient power. Here to play with me. Come into Ти си ми най-лесна. my blade. О, фак. Over here. Wind blade. Ей, тъй като се телепортира направо, Disappear. Amuse myself. This. One with my blade. Let the show begin. даже ме, аз се фейкнах сам. Blink. You really know how to get me going. Бягай, сега. Go, Barbara, go. Go, Barbara, go! Е, аре бе! Go, Barbara, go. Yeah. Moments of birth.
Over here. Ей, така. Как му дразни това телепортване? Over here. Ама дразни тая. Така. Ай, конденст. И сега нищо не ми се пада. О, имаме такова перо. Тапо перо. Тапо. Айде още. И лъцкам с делук. Ще ми взема много кръв. Май ще се променя с това. Ще се променя на тима аз. Ще сложа Зинчу. И ще си сложа... Може би Делук. Дилука. Защото той би най-много физикал демидж. От всички мои супергеройчета. Въпреки че сега в момента би по-малко преди. Защото малко му изтръгнах всички артефакти. То пък вие знаете ли какво може да направите? Да харесате този стрим. И да се абонирате, защото това е такса стрим, все пак. И също така да го последите в моя инстаграм профил, за който ще съм ви много благодарен. Пусна го в чата току-що. И някой, ако иска да цъкаме, може да дойде. Който е моят world level. May knowledge guide you. Let's go. Дилук трябва да го вдигам левела. Аз в момента съм го асеннал, само ми трябва книги да го вдигам. Дилучето ми. Ще забелязах, че малко застава. Пък вече имам трима герои имам на 70 и такова. Аз ще смогна да го дигна. Имам ли някакви книжки? Имам. Ехе! Гледай, какво става. 2 левела. Така не се дигна, мога. Аз нямам никакви пари вече. Мора. То, с него определено ще е малко по-бързо. Не малко, ми е доста по-бързо. Да, ще използвам ултимета. Не ме интересува, че ще му удари някаква си такавичка. Да, но тя няма да ране. Ще съм щит! Да, вече му ударя. Да, и сега му удари... Така да използвам поне атаката на това. Направим чарч атаката на Дилук. Никога не съм използвал. Как му спря? Копчето. Малко ще си позволя да му ударя.
Ти на едно място сега. О, не! Това направих. Трябваше първо да сложа ти на земята и след това да ги ударя. Вече свърши това на Чонджун ли бе? Бах ти кратичкото. Swift and merciful. Coming to be. Да. Аз я слушах преди малко между другото. Те пак как точно когато говорихме, те чеха да пуснат песен. Swift and merciful. Submit for judgment. No, my sword! Чакай малко, сега не мога. Малко ще я пусна. Аз се слушах. Като цяло. Verdict is? Let me amuse myself a little. О, шит, чай да се хилна малко. Какво да хапна? Ето. Ой, не това е. No, my sword! Оу. Чакай, какво стана е? Съсипаха го човека. Не може да хапа вече. Coming to be. Witness my great No, my sword! Аре, умирай, бе! Amuse myself a little. spirit blade. Attack. A touch of frost. А, добре. Body and mind. Как така не умря? Да, пак са подслушвали. Разбрали са, че хората да говорят за нея и качава по семена песетоха. Я пусна сега. Сигурно няма ми излезе. Ето я. Надях се да ми излезе в началния. О, я! Energy Recharge леве, човек. Не знаем другото. Так. Бах ти булкука. Не знам. Чува ли са? Трябва да се чува. Да, включим чалендж.
Значи не чувам музиката между другото. Feel this ancient power. Burst forth. No, my sword! Ja pробуем так. Цак, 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 цак. Burst. One with my blade. Spirit blade. Huh? Колко демеджът бия, бе? Под 1000. Come into being. Moment of birth. One with my blade. Rain outlines your fate. Това е друга песен, май вече. А, не. Spirit blade. Attack. A touch of frost. Явно софиянски моралите. Ще те бати. Live. Не, оф, не зарежу. Forth my blade. Come into being. Witness my great undertaking. A touch of frost. Ще те бати. Time to act. No, my sword! Spirit blade. Attack. A touch of frost. Rain outlines your fate. Burst forth. А, що сам стоя? Burst forth. Хайде, Witness my great курвечната. undertaking. Spirit blade. Attack. Blink! Стартиря. Let me amuse myself a little. Burst forth. Blink! You really know how to get me going. Сега бягам от нея. Ще би доста гаден демидж. Ти не знам, що го слага. Някакво тъпо. Forth my blade. Let me weave you a bird. Че, какво стана е? То се побърка килога. Let me amuse myself. Witness my great undertaking. Spirit blade. Attack. Swift and mercy. Разгиле, бе. Ах, ти хора, да.
Да видим. Тъпо е. Какви сте стъпи артефакти, бе, човек? Са и беш. На търпение конденс средствата да го направят на 5. Смисъл да може да държиш 5. Това ще е в новия 1.4 апдейт. Ако такова още една луничка, не съм, не още една луничка, ще станат 100. Добре. Значи ще използвам една луничка. За да мога да имам 2 конденсера за нощи и един нормален опит. Защото тук трябва да използвам. Rain outlines your fate. Forth, my blade. Burst forth. A touch of frost. Колко мора са това? 20 000? Добре, бе. И тези ненужни глупости. You're also here for Mondstadt's wine, aren't you? Have you heard? Welcome. Thank you. Съжалявам. Трябва да съберем от тия... светулки или какво са? Ако ми стане направо се разболявам. Всъщност на някой нещо трябва ли му? Не е ли така? Пари ми трябва, бе. После ще направя мисиите, които ще дадат, предполагам, доста пари. И ще ги дигна. А пък ако минеш от тези Leyline Disorder, ли как се казват, те дават по 60 000 мора. Ако минеш с Condensed Resin, ти дават 120 000, което е бах тяпто. Пак аз нещо зачеревих ли са, какво стана? Почвам са притеснявам. Да ме гледат. Кои са останали, дали могат да се доходят.
Ха. Това ще има опция. Да такова. Ще ли го направя с някой или не? То ще е тъп с някакви рандоми. Ако издишам това през носа, дали ще се отпуши? Той не излезе. Само лявата ми ноздра е по-отпушена, дясната хичения. Burst, swift and merciful. A touch of frost. Witness my great undertaking. From whence you came, a touch of frost. Rain outlines your fate. Не, отзади ма. Малко. Burst forth, forth my blade. No, my sword. Burst forth, moments of birth. Rain outlines your fate. Spirit blade. О, не, чакай, не. A touch of frost. No, my sword. Трябваше да спръз малко. Live! Moments of birth. Rain outlines your fate. Coming to beat. Spirit blade. Attack. There you are, eavesdropper. Retribution. Over here. Ворота. The merrier. Ау. Coming to be. Moments of birth. A touch of frost. Rain outlines your fate. Blink. Къде? Over here. Хеле, бе. Чили на майната си направо.
Значи дилука ми съвсем го няма. One with my blade. Huh? Rain cutter. Spirit blade. Attack. Over here. Look at me. Сега се хилни сега Чонго. Чонгюн. А, така. И... Добре. Така е, значи Recharge Defense HP. Добре, не е толкова за това. Хидро демидж бонус на това ли? Аре бе, бах ти. И бах ти. Имам по-добро хидро демидж. Още май два пъти ме става да го мина той, нали? Fourth, my blade. Huh? Witness my great undertaking. Не чай пак го такова това. Live. A touch of frost. No, my sword. Spirit blade. Attack. Rain outlines your... Burst forth. Witness my great undertaking. A touch of frost. No, my sword. Live. No, my sword. Live. A touch of frost. Аре, ще има намира. Абе, ако го ползвам, нали ми би демидж, бе? Burst forth. Такъв до мен съм, че ако използвам огнени атаки, би демидж. Swift and merciful. Затова аз го използвам сега в момента като само physical damage, че нямам друг.
Значи, гледайте, бия, оп, взимам и от това, от животица. Nightfare. Ти ако не си пък... Аз суката не знам. Абе. Много мразим ти като ме дига така без да искам да ме дига. Feel this ancient power. One with my blade. Witness the power of Go. Абе. Over here. The more, the merrier. О, шит. Пак ли бе, човек? Ей. A touch of frost. Spirit blade. Rain outlines your fate. Къде? The merrier. Over here. Witness my great undertaking. One with my blade. Но мразя като излезе от зоната на крайото. Хайде, де още. А, така. Какви пусти пак не дава. Тъпо. Добре. Ти прое добре. From whence you came. One with my... Какво направиха, че се убиха? Swift and merciful. No, my sword. Айде, лачи. Burst forth. Witness my great A touch of frost. Rain outlines your fate. Какво стана с Джин, чуе? Трябва после си изготвя някаква храна. Burst forth. One with my blade. Spirit blade. Attack. Rain outlines your fate. Го дигна. В смисъл, живота.
Swift and merciful. Не му удари демидж. Интересно. О, в смысле, че вече се бият срещу цици мейджа. Live! Feel this ancient power. Force my blade. Live! One with my blade. Submit for judgment. No, my sword! Moments of birth. Burst forth. Swift and merciful. Rain outlines your... Две години по-късно. Spirit blade. Attack! Force my blade. There you are. Burn! Force Не. my blade. Huh? Ще го направим. The merrier. О, You really know how to get me going. No, my sword! Burst forth. Moments of birth. Let me amuse you. Spirit blade. Attack! The merrier. Rain cutter. A touch of frost. Let me amuse myself a little. Look at me. да, Just once. добре. Достатъчно вече с това домейн. Даде ми златно ли? Трябва да пия някакво хапче за глава, че от запушения ми нос ме заболя главата. Ах ти. Пред цяло... Не, ще мина мислите първо. Имам да мина... това, на 5 флор, 3 такова. Да биса.
Но продамини мисите. Всъщност какво ми дават? 38 000, 34 000. Добре. Айде да съм почва от това. Даже май на стрим го бях почнал. Я бях почнал тази мисия. Си ми дори отпори. Чай, какво? Не искам да използвам другия тим. Rain outlines your... Няма хора до там. Вижте, що съм някакъв пауър-апнат. Добре, за толкова ми стигнаха парите. Цяло повече не ми трябва да се хатиря. Ganyu. Bye, Ganyu. The person standing over there. That's Ganyu. We finally found her. Ganyu, here you are. You two. I did not expect to meet you here. Is it official or private affairs that bring you here? I shouldn't. I have left the human world. Please contact the Yuahai Pavilion regarding matters concerning the commercial world. Huh? You don't want to be the Qixing secretary anymore? But they're all waiting for you to come back! That's why you're here? You want me to come back? I'm afraid you came here in vain. What? Did something happen? The clouds fold and unfold. The tide ebbs and flows. It was meant to be. When the Adepti entrusted humans with overseeing Liyue, I knew it was only a matter of time until I had to leave. My Adepti blood makes me unwelcome in Liyue Harbor. I delivered the letter and came back to Liyue Harbor, only to discover that I had been replaced by Baiwen, Baishao, and Baishu. Perhaps that mission of mine was just a pretext to remove me. Since the Qixing gave me a chance to leave with dignity, I decided to be tactful as well. I appreciate your kindness, but there's no need for your words of comfort. After 1,000 years away, I came back to Juyun Karst. Looking at the clouds floating among the mountains brings me peace of mind. I feel better now. But... Who disturbs the peace of these mountains? Cloud Retainer. Cloud Retainer? We're terribly sorry. We just...
one merely jests. One felt your presence the moment you set foot upon this land. Wow, you Adepti really are impressive. Come here to chat about the old times with Ganyu. It looks like you get along quite well. A matter leaves you at an impasse then. Not to worry. One is exceptional at seeking avenues for conversation. One has been one's own companion in idle talk for many a year. Yes. Since you are Ganyu's friends, tales from her youth shall win a prize. Oh, Cloud Retainer. Nothing to be ashamed of. You were so cute as a child. One is most certain that your friends would like to hear of it. Oh, Paimon wants to hear it. Little Ganyu loved when the horns on the top of her head were caressed. When one was still taking care of her, one was pestered most often to touch her horns. She was elsewise loath to sleep. Wow. Plump she was back then. Why, when she stumbled while we ascended the mountain, she would roll down to the bottom like a little ball. The day Ganyu bumped into a pilgrim was the first time she saw a real human in the flesh. So fearful she was that she hid in a rock's cleft for 2 days and nights. One found her wailing of a monster she had seen. Cloud Retainer? Forget it. It's about time for my training. I will take my leave. Не си отивай. One's intention was merely to relieve the awkward tension. And you did the exact opposite. Impressive. Be that so? But returning to Ganyu, most gladdened one is of your arrival. One cannot help but feel that remaining in Jueyun Karst shall not be good for her. One will tell you more about her, if you should permit it. Окей. Most benevolent among all Adepti are the Qilin. They drink only spring water and eat only whole grain. But perhaps the mountainous dwellings of Adepti in Jueyun Karst might be too lonely for her human side. Under moonlight did one see her last. She stood by the precipice's edge, and upon the mist-veiled mountains she gazed. Her thin figure was immersed in the vast sea of clouds. One noticed her loneliness and sought to convince her to go back to the human world. But just then, she said thus. Liyue Harbor feels even lonelier than Jueyun Karst. When I look at the sea of clouds in Jueyun Karst, I merely feel the loneliness of a solitary cloud gazer. When I step into the sea of people in Liyue, I feel the loneliness of an inhuman that doesn't belong in the human world. One did, by chance, hear this much of Ganyu's thoughts. Alone, she will find her predicament hard to conquer. One hopes that you will accompany един her. с друг се жал. Или шал. Retainer's right. We can't leave Ganyu to pass like that. Besides, Liyue hasn't given up on her. Шал, She's got който it къде all е сам и wrong. Ганю, дето само е Anyways, сама. what's that training Ganyu was talking about? She has sought to reclaim her Adeptus side since returning to Jueyun Karst. At her behest, one has organized training for her to achieve that end. She should be in the southern part of Mount Aozang right now, preparing for the trial. Huh, is that so? Let's go take a look then. Къде ще ходим? Huh? Май трябваше да плувам за Ганю. Много е добра.
И на външен вид, и на сила. Ganyu? Why did you come here? Considering the kindness you have shown me, I can let you... Yay! This trial was prepared by Cloud Retainer. Its goal is to help me feel like an Adeptus again. Oof. The training is much to her signature style. I hope it won't make it seem like she is too unaware of the abilities of others. Is it difficult? No, I'm aware of your strength, Traveler. The power hidden within you is not inferior to mine. If you're ready, we shall begin the training. Ще бием с някой? Какво ще правим? Ще летим? Аз мисля, че ще летим, да. О, игра с Ганю! Какво? А, фак. Това съм точен. Damn. Damn, those panties. Вече съжалявам, че не я взех наистина. А. There's a lot of gliding around. It does feel like something Cloud Retainer would come up with. Чай, ти може да го целя от тук? О, целих ли го е? О, ти го целих. Чай, че не мога... Е, тя се вече много далеч. Damn, that booty. We're way behind schedule. Моля? А, фак. О! Дали ще успеем? Защото сме way behind schedule. А, ще успеем. Това не беше с Ганю. We've completed the task. What do you think? I agree. You possess many qualities similar to those of Adepti, despite having none of their blood. Ganyu, what were you planning to do once your training was over? The training's not over yet. The part prepared by Cloud Retainer is only the first trial. Huh? So there are more trials prepared by other Adepti? No. The only Adeptus who can unlock my true potential is... Who is it? Mountain. Conqueror of Demons.
А, Жао ли е? So it's Shao. Шао, That добре. cold-hearted loner? How come he's prepared a trial for you? I found him unapproachable at first, too. But I believe that being able to face him is an important part of my homecoming. He's already waiting for me. Come along if you're interested. Шао, Of идваме. course we are. Let's go. Let's go, Павка. Вземи малко демидж, фак. You're half an hour late. I see you still haven't abandoned the wrongful ways of humankind. I'm sorry. I had a meeting with Cloud Retainer. I don't need your explanations and don't require any mutual understanding between us. I'm just helping you with your training. That's all. Shao is such a strict teacher. You're neither an Adeptus nor a human, always treading the line between the two worlds. It must create a lot of confusion. Instead of explaining yourself to me, you should face your true self. I have nothing to hide. The body and the mind are one. If something worries your mind, your body can help you find a solution. The trial I've prepared for you will explore the true potential of your body. Yes. I'm ready. Ей, пак сме с Ганю. Има значение някакво? Какво правим? Next on the agenda. The trial's begun. I can feel it in the air. Even the weather's changed. Е. Оф, не. Born of ice and frost. Туди се взе. Не, да използваме Ганю. Access denied. Ау. Burst forth! Time to act. О, shit! Не исках да си ползвам ултимейта. Не знам какво стана. Абе, искам атака, бах ти. All hail. Burst forth! Witness my great undertaking! Някой свък да би толкова демидж, what the fuck? Born of ice and frost. Access denied.
Ой. Access denied. Blaze over. Burst forth. После электрических как стана с него. Эх, я уж лимон, но уж 9. А, имам две такива. Два заряда имам. Witness my great undertaking. Rain outlines your fate. Time to act. Общий звонок. Access denied. Coming to be. This is long overdue. Next on the agenda. Nice. Go! I've completed your trial. You don't have to report back to me. Seeking other people's validation won't benefit your training. Only you can evaluate the result of this trial. You'll progress faster that way. Understood. Xiao always has such strong opinions. From tomorrow on, I'll start raising the difficulty of your training, so you'll have to... Have to do what? Another one of those pesky visitors. I'll leave him to you, Ganyu. It's also a part of your training. Pesky visitor? So even here there are those that Xiao can't deal with? Oh heavens! Blessed be Rex Lapis. I've finally come upon the Adepti. Are all of you the Adepti of this mountain? Great! My name's Sin Chung. I came to ask for your merciful blessings, O Adepti. I beg of you, please grant me luck, wealth, and a good career. Oh, so it's a pilgrim. I am also one of the Adepti. You can say that I'm an Adeptus in training. Perfect. I didn't come in vain then. Although you sound a bit half-hearted. Doesn't matter. What blessings can you grant me? Wow, straight to the point, huh? Dear Pilgrim, you shouldn't jump to conclusions. Adepti don't help every pilgrim for free. For free?
Do you mean that you charge people for the blessings of the Adepti? That's not what I meant. What I'm trying to say is that everything should be earned through hard work and earnest living. It would be unfair to other people if you got everything you wanted for no reason. Hold on. I've heard this all before. You're just like my old man, always nagging me. Your father must have experienced it firsthand. The lives of the common folk are riddled with hardships, but are also full of joy. A person of your age should focus on work and family, instead of chasing after fairy tales. Ooh. Are you a real Adeptus? Why do you speak and behave like us city folk? You sure you're not one of those swindlers who pose as an Adeptus to cheat people out of their money? Ugh, how dare you reprove me? I bet you came here looking for the Adepti yourself. He might sorta have a point. We did come here looking for Ganyu after all. Enough. Doesn't matter if you're a real Adeptus or not. You're useless. I'm leaving. Nobody's stopping you. Ganyu, don't let that guy ruin your mood. It's not his... I thought that coming back to Jueyun Karst and devoting myself to training would make me feel like an Adeptus again. But being questioned by him made me realize that I... But... I'm unwelcome in Liyue Harbor. Защо? As an Adeptus, It's true! Just believe us! Alright. I'll go with you to Liyue Harbor. That, if I'm proven right, I'll return to Jueyun Karst once again. It's a step in the right direction. Let's go! Четири книжки. Може ли да надигнем дилучето? Можем. Добре. Oh, fuck. Още малко пара ми трябва. Това като цяло е много добре. Ще си го запазя. Ай, това е много добре. Това изобщо не е добре. Ужасно. И това е добре. Добре, така. Кое е по-добре? Това с 4 е по-добре. Чай, така има още едно. Те са ужасни, what the fuck. Той е добре, предполагам, дефенс. Критерият е добре. Я знам. Някой е в чата? Метака, здравей. Дошъл. Отново. Да, малко тъпо. Така, сега... Продължаваме напред. Ох.
тази мисия. Ми имам кефи да се цъкам. Само нямам проблем. От време на време да идват хора и те да се талкваме. I'm still... Come on, Ganyu! We're almost there! You don't want to turn back now, do you? I suppose you have a point. It would be quite impolite of me to leave the two of you now. That's right. Where do you want to go first, then? I've spent too much time in the mountains. The first thing that comes to my mind is the sea. Let's go for a walk in the port. Happy to come with. Среща ли е това? Между другото, в новия апдейт, то е само на... не знам на кой го казвам, но... в новия апдейт ще има нещо като Genshin Dating Simulator. Какво беше това? Не знам кой е това. Не мога сега, че правим мисия. Така, ако си още тук, или ако знае, ако е тук, защото гледам, че има двама човека, зрете на всички нови. Ако дали може да кажа утре в колко ще е евента на Fortnite? The sound of the waves in this familiar... The smell of the sea breeze makes me nostalgic. Не знаеш кога почва евента в Fortnite утре? Why do you look so moved? Well, I used to be so busy. I haven't taken a stroll around here in a long time. Huh. That's true. Ganyu seemed to be working all the time. Well, when I think about my time here, Какво? Как така е? I've spent most of it behind a desk filing documents. Няма ли час, It както put me in до a сега? certain mood. Примерно в Similar to 8 the часа one I почва, felt 10 during my часа почва training in някакви Juyun глупости. Karst, in fact. Why, isn't it little Miss Ganyu? I wouldn't have thought I'd meet you here. You were always so terribly През деня ли busy. ще бути, бе? This whole Аз няма мога хвана neighborhood тогава. is Ganyu. Оф, трябва да го разуча. Please don't also start calling me that. По-отделно. Allow me What to the introduce fuck? Uncle Tien. He is... That's all right. Just tell them the truth. They have done so much for Leo after all, and I am the one who Как has да ни yet идва to introduce Чидонов? myself. Uncle Tien is a member of the Liyue Chising, the Tianshu. What? This grandpa is a member of the Chising? The same rank as Ningguang? Hush now. I must ask for your discretion concerning my identity. Fishing in the port and strolling about are the greatest pleasures of my life. I have no wish to be followed around by those armed guards. In most people's eyes, I'm just a forgetful and wordy old man. Uncle Tien is too modest. He's been around for a long time. There's no one who can replace a person of such noble character.
Oh, little Miss Ganyu. Your kind words make me feel that my decades of hard work haven't been in vain. Merci. Uncle Tien, a person of your standing should really stop calling me Little Miss Ganyu. Oh, my apologies. It's not intentional, just a childhood habit of mine. Thank you for looking after me when I first ascended to my position in the Chising. Looking after me? Oh, so you've been friends for many decades now, huh? Oh, I was just fulfilling my duties as the Chising secretary. Прочитах It's flirting. nothing worthy of your What? gratitude. Talking about secretaries, oh, I don't know if I should bring it up. Ganyu, I believe you know my daughter, Huixing. Huixing? She seems to be a Are. bit troubled recently. Yes, she works at Yua High Pavilion and she's my junior. How can I help her? Не, сигурно няма да взема Battle Pass, обаче аз си приветен на острова, аз не съм вкъщи тогава. She's all grown up now and doesn't like to ask for my help. May I trouble you to meet her at UAI Pavilion? She just needs a bit of guidance. With pleasure. Solving the Chising's problems has always been in my job description. She's back in character, just like that, huh? Let's move then, to Yua High Pavilion. Къде е UA High Pavilion? Отлича. I'll just wait them. Тази игра вече игра от половин година. What the fuck? Въобще не ги усетих. Miss Ganyu, it's been too long. I don't know why, but seeing you brings me a sense of peace in these chaotic times. Indeed, it has been a while, Huixin. I'm flattered, but aren't you exaggerating a little? I heard that you've encountered some problems and came to see if I could be of some help. My father asked you to come, didn't he? Abusing his status as a member of the Chising to trouble you. Don't worry. I'm always happy to help a junior colleague from Yua High Pavilion. Ganyu's not only a competent secretary, but also a great mentor. So, what can you tell me about the problem? Where should I start? I discovered something. There are obvious irregularities in the tax declarations of two stores, Second Life and Wanyo Boutique. However, whether I question the shopkeepers or check their accounts, I can't seem to make any progress with my investigation. Не, никога не ми се случва това. Without any evidence, Аз трябва my да го hands are почистя tied. между другото скоро. Не съм го ферал доста време да го чистя. I see. Примерно пък си карах някакви такива It's not парчета uncommon for merchants to be параха, но защото blinded не by бях го greed. чистил никога тогава. Пога имам толкова много време. Well, is there any solution you can advise? Naturally. I've dealt with similar issues hundreds of times. Give me a moment to consider the best approach in this scenario. Двама човек гледат, зрете на... Здрасти на новия, който дойде. На Fortnite много загрява, what the fuck. Не съм забелязал. Alright. Ами отварям отгоре, в смисъл не знам ти какво имаш. Нормалния PS4? PS4 Pro или PS4 Flat? If I remember correctly, Second Life and Wanyo Wanyo Boutique кои ме are гледате, old бе? business rivals, Остат теко. competing for market share Чай due to сега their да се similar wares. вкарам малко в In that case, такова форма. In that case...
I know what you mean, Пав, Miss Ganyu. DXY Павка Кале. И аз ли се гледаме? Поздравя на всички на тях. На всички тях. Аз включа светлината. Мисля, че никой няма да ме гледа. Ей тей, супер да ме огрява слънцето. Miss Ganyu plans to let them expose each other. Exactly. Let's start with Wanyo Boutique. The owner's name is Bolai, isn't it? Yes, you're right. Follow me, please. Ще се карам очите с тази светлина. Бахти. Тези хора, като се снимат и те, как се снимат в лицето с такива светлини? Аз направо не издържам така да мислите в момента. Ай, сложи очилата. Декс, теко, гледай кой имам. Това не е червило, само да кажа. Това е... Ново си взех. Идвам се, какво? Стефан Тересиев, кой това е? И благодаря. Къде отиваме? Долу. Андърграунда. Сигурно голям гангстър ставам. Aha, we meet again, traveler. And you must be from the Yuahai Pavilion? Тук всички се знаят кой откъде. I suppose you're about to place a big order. I'd be honored to offer you my wares. That won't be necessary, Mr. Bolai. Wanyo Boutique's credit is not sufficient to accept orders directly from Yuahai Pavilion. Should we need to place such an order, we would certainly go to Second Life instead. What? Second Life? Ugh. That rascal Dongsheng. He's stealing all of my customers. Well, Second Life's credit has always been excellent, and based on their tax records, their business is thriving. Tax records? Thriving? Huh. Is there anything you'd like to share with us, Mr. Bolai? Don't let that rascal fool you. I know his dirty tricks best. If you don't believe me, show me his tax records. I'm sure I'll find something fishy in there. You know Second Life's business so well? Of course. Their every transaction makes my blood boil. I'd rather lose money myself than see that rascal make some. Бахти, злопаметния злия човек. How competitions behave. Well then, please look over this tax record. We'll review Second Life's credit based on your observations. Oh, of course. I'll read very, very carefully. Трябва да направите анимацията е малко по-добре. Line by line and word by word. Here I found it. That exquisite wooden furniture set he bought from Fanmu Carpenters at the beginning of the year. He even flaunted it in front of me. Look at the tax record. Not a word about that furniture. And he kept all the profit for himself. I see. He must have gotten rid of all the documents related to this... I told you so. Just as I expect. But, Ms. Ganyu, despite all this, can't he just flat out deny ever making this transaction? He might have destroyed all the evidence, but I believe the supplier, Fanmu Carpenters, might still have some proof of it. Какво ти разследване, човек? You're right. Master Lu from Fanmu Carpenters must still have the invoice. He wouldn't be swayed by the likes of Dongsh. I hope so. Let's go to Fanmu Carpenters. It should be near Chinksa Village. Thank you for shining a light on this case, Mr. Balai. Oh, please, that's nothing.
I just hope you won't be lenient with him once you find the evidence. That's the best way to show your gratitude. I'm afraid I can't go to Chinksa village. Що? It's all right, Weishin. You can stay in Liyue хората Harbor от and Лиуе finish въобще your ли work. напускат Лиуе? Leave the rest to us. Oh, that's so considerate of you. Still, I'm sorry to trouble you like that. Аз го научаме на 2 км, да. Където е Куинче. Как гледах тук? Където и е Куинче Village. Черна си като расото на поп. Нежните ти ръце рисуват по моя гроб. Грешна си и губиш на лицето ти. Тя знам. Не ма кефи всъщност. Ето казвам си го, нема кефи. Ужасен е. Не, ужасен, нема кефи. Как ти съм го взел този чез, бе? Направо... Трябва да ме е срам. Тук сигурно ще има някакъв чест. Няма, бе. Welcome, welcome. How can an old carpenter like me help you? I'm usually happy to take new apprentices, but I'm afraid I can't take too many at once. But I'm always around if you're keen for a chat. Chinksa really is full of lonely old people. I heard that, Flying One. I'm sorry. Master Lu, we've just come to see you and ask you some questions. Don't worry, I know. You're from the Yuehai Pavilion, right? Why would the Qixing care about an old man like me? Well, whatever. You said that you want to ask me something. Ask away, then. You're very direct, Master Lu. I will be plain. We're looking for proof that Dongsheng from Second Life has been evading taxation. Dongsheng bought some furniture from you at the beginning of the year. Do you still have the invoice or any other record of that transaction? Oh, it's about Second Life. It was a big order. How could I forget? Sure enough, Mr. Balai was right. Could we perhaps borrow that invoice? We won't have any evidence to bring against Dongsheng otherwise. Of course you can. But I'm not so sprightly anymore. What's that supposed to mean? I only do my woodwork and display finished wares here at Fanmu Carpenters. As for old documents and such, I keep them all in a warehouse west of here. But some troublemakers have recently moved there, invading my warehouse. I tried to drive them away, but they just wouldn't leave. Since you need that invoice anyway, it may be best to get it from the warehouse yourself. And while you're at it, you can teach those louts a lesson. So that's what happened. I see.
I'll leave you to it then. I need to get back to work. Колко гледат тримата. Take back the warehouse, find the invoice. Time for us to show our stuff in a fight. Wait, I think I saw one of those troublemakers. Ah, over there. Oh, Paimon sees them too. It's one of the Fatui. Fatui. They must be plotting something against Liyue Harbor. Maybe they're the scoundrels who invaded Master Lu's warehouse. Ever since Ocial attacked the harbor, the Fatui's reputation... We won't cause a serious diplomatic crisis by getting into some small scuffle with the Fatui within our borders. Besides, I can already feel their malicious intention. My intuition as the secretary... Then what are we waiting for? Да, ще бием. Най-сетне. Еламе куче мусно. Coming to be! Moment of birth! God's over! А, честно да. Чакай, не бях го убил още. Нали? I think you've had enough. About time. Plan? What plan? Off. We just taught you a lesson, but clearly you weren't. If you don't spill whatever you're scheming against, we'll be forced to use harsher methods. I'm telling the truth. There's no scheme. If you're telling the truth, then why would you, a member of the Fatui... Fine. If you really want to know, then, well, I was about to. About to... what? Pick berries over there. I must admit, I didn't expect you to come up with such a silly excuse. It's not an excuse. I rarely have a free morning, and I heard that there were fresh berries in this area. Think about it. I'm here alone, and Jinxa Village is nothing more than a retirement spot for old people. What could I be scheming anyway? Judging by how he's looking at us, it does seem like he feels like he's the victim here. So you have nothing to do with the occupation of Fanmu Carpenter's warehouse? Fanmu Carpenter's warehouse? Where's that? I swear, I only came here to pick berries. That's all. Никога не бяхме го за So нищо. it wasn't the Fatui who took over Master Lu's warehouse after all. I also feel that he's telling the truth. I misjudged the situation and offended you. Our exchange only represents my personal views. If you wish it so, you can file a complaint to the Ministry of Civil Affairs. Да, сигурно ще се занимава човека. Exchange? This woman, she's clearly aware that the Ministry of Civil Affairs wouldn't side with us, Fatui. Yes, precisely. As an alternative, you may try... Paimon's in! Darn you. How can you wear that solemn face while bullying me like this? What's your choice, then? I'll get back to my berries. Като мъж. Нали така? What a bittersweet end. I made a laughingstock out of myself. I might have spent too much time away from work. My intuition... No worries. It's always nice to teach the Fatui. Let's keep moving. Ти мислиш, че е последното? Не, няма да е последното това. А, той е било тук. Щом вече не ме гледат. 5 човека, нали? Dodoko? Dodoko, where are you?
някой иска Джойни? Ники. Не познавам Ники. Do you want to come fish fry Пак ли, with бе? me? I'll get grounded for a whole day, but Не. it's way worth it because the fish tastes so good. Woo! Da-da-da. No, my sword! Huh? Знам си меча. Просто някакви хили червове. Как ме видяха от тук? So this is the warehouse. Seems like those troublemakers were nothing more than a few hill churls. Let's show them what we got. О, фак. Не ме убивайте, бе. Бам, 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 бам. О, фак, аз нямам ултимейт още изреден. Давайте по-насам. Може ли? Rain outlines your fate. Time to go. Чакай, какво направя? Номерите те като се заклещи някъде. Jumpy Dumpty Toe. На мен не приемаш поканите. Какво? Чакай, аз не знаех, че си ти. Чакай, кой е Какацу всъщност? Какацу? Че ме обърквате тук. Не знаех, че си ти, извиняй. Прати пак ще я приема. Пак удобен на дивана. Да, удобен е. Аз тук си спа. Какацу. Кой беше Какацу от това? Ама аз в момента правя мисля, че после, ако искаш. Бау! Още ли? Добре, елате ми повече, няма проблеми. За какво си ползвах ултимейта? Rain outlines your fate. Алвей! Короче, то скорее избягал. No, my sword. Coming to me. All clear. Quick, let's look around for the invoice. Coming to me. Мъж ми в приятели. Да, ма преди малко ми прати някакъв човек, дето не ме е приел. Защото ти май не си ми пращал сега. Рече, ма хилнеш ли днеска? Ти... Аз... скила. Rain outlines your fate. Time to act. Time to act. Отиди по-надалеч, ако искаш.
invoice from One Min Restaurant. Не си бил ти. Аз викам, че ти си който. That's not it. This one is Wangsheng Funeral Parlor. Тя е шефката на това място. Oh, so they make coffins too. Защото съм правил нещо, някакви мисии съм правил за това. Ако не съм ти приемал, значи съм правил някаква мисия. Пък, нали знаеш, като си в кооп, не можеш да правиш мисии. Затова не е нещо лично, спокойно. Но ти можеш да минеш да погалиш лайк бутона, той не хапе. Студи с лайк бутона пък хапе и затова. One client, two clients, three clients. Huh? Хуисин. Така се казва тая. Ms. Ganyu, you're back. I hope it wasn't too much trouble rushing about like that. I promise to help you and I'll keep my word. Nothing to worry about. Look, it's the invoice for the transaction between Second Life and Fanmu Carpenters. Oh, thank you so much. Agreed. How about we go to Second Life and... Преди това Second Life. Body and mind. Body and mind. Rain outlines your fate. Този ли? Не. От това най-много си купувам неща. Той е с храна. Я просто купя някакви работи. Ей, сега ще го покажеш, чакай. Остана с 19 парички. Чакай си наготвя малко. Да. Ай сега ще направя... Не сега, ама... Правя... От тези лейлайнове да дадат пари с конденс резин и ми дава 120 000. Може готвя едно такова. Сега толкова си. Боли главата.
Никой не даде никакъв бонус. Какво стана вънка? Роман, бавах си 3 такива. Така, вече можем да се... чакай да си покажа това. Грешка. Защото нямам... Pay to win ли си? Не. Изцяло в F2P. Free to play. Значи, ето ги моите статуи. Мака XP-то. Така. Crit Rate 44%, Crit Damage 132%, Energy Recharge 4%, Pyro Damage 79%. Използвам White Tassel, защото дава 48% инкриз на нормал атаката, което е бахти бъфа, честно. Иначе преди ползвах това, ама се оказа, че не е толкова добре, додаде, че е 70 лева. 80. И така, артефактите ми не са от най-добрите, но всеки артефакт има по 2 HP-та. За гледай, Crit Damage с шапка и 2 HP-та. Атаката ми е Flat Damage, което не е чак толкова голям проблем. Дефенса, да. Тук Pyro Damage бонус на гладиаторска чаша. Crit Rate 3,1%, пак 2 HP-та и Energy Charge. Така. Сега, дигаме това. HP чашка, 3D, HP часовник. Атак процентиш, Crit Damage процентиш, Defense процентиш и атак пак. Тук няма HP като substat, защото HP му е главния стат. Перото ми е HP, Crit Damage 18% и Crit Rate 3,5%. Мисля, че цвето не беше толкова силно. То ми е макс, what? Че трябва да ми е най-силното, защото това ми е макс. Ти може да го дигна, ама не съм още сигурен. Значи цветото ми е HP на едно ясно, то няма друго. Crit Rate 11%, Def 19%, атак 12%, това е малко гадно, дразнима и атака плюс 4%. Това е. Костенеше ми е 0, талантите ми са на 666. Миналата седмица, цялата седмица събирах само за таланти. И искам да събера за... Офни. За това. И това е много добре за нея. After defeating an enemy, attack is increased by 12% за 3 секунди. This effect has a maximum of 3 stacks and the duration of each stack is independent of the others. Като цяло 12 по 3 значи 36. Това да го имам пак е по-добре. Пак Crit Damage му е това. Може да си купя мора. Може да купя 60 000 мора. Окей. Аре. Сега като си взех мора, мога да направя така. Crit Damage 21%, майко! Той е уникалният часовник, разбираш ли? Може да погледнеш моята хотал да видиш какви артефакти търсиш, ако искаш. Не, артефактите ми за хотал са просто уникални.
Часовника няма го сменям. Перото и то е уникално. За перото, часовника са ми много добре. Ти също е готино. Мех. Аз ще стигна това, той остава малко докато максна. Добра чашка. Отвратително. Отвратително. Още нещо мъничко ми трябва да атакувам. Крит рейта. 5%, супер. Amazing часовник, нали? Тази своя е доста добро оръжие за хотел аз. Хеле! Ти явно си доста по-голям левел, значи. Тази шапка не знам дали я дигам, защото е малко гадна. Като цяло... Мога дали е било фън това. Или пък да смита шапката за стая. Не. Ще го такова малко. Не, къде ти ли? Ще го левел ап на малко. Ужасно перо. Ти също е ужасно перо. Той е добре. Той е окей. Пазай, че нямам ли такова Ужасно. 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 Ес по 2. Така. Фат атаката ли ми дигна, мамка му. Ужас. Добре, така. Кое го остана? 24к макс HP, 960 атака. Toodaloo. Уха! Охо-хо-хо! Охо-хо! Чек, хотал става животно, разбираш ли? Нещо присядка навън. Вали ли, какво става? Isn't it Huisin from the Yuahai Pavilion? Huisin. I remember you. I told you that all of my transactions are included in the records. My tax declarations are scrupulous as well. I do hope that my business won't be affected by any groundless accusations. Groundless accusations?
Mr. Dongsheng, you seem very sure of yourself. But I sincerely advise that you cease this behavior immediately. It is liable to affect the fine you'll need to pay in the end. No. I'm an honest merchant. I would never get involved with any fraudulent sources of profit. Haven't I made myself clear? Mr. Dongsheng, you've already been proven guilty of tax evasion. I just came here to see if you'd confess. What? Proven guilty? How come? That's impossible. Absolutely. He's talking without rhyme or reason. Must be crumbling under Ganyu's pressure. Time for the finishing blow! Mr. Dongsheng, can you tell me what this is? It's an invoice from Fanmu Carpenters. I'm Master Lu. I didn't... Do you admit to tax evasion? This transaction was absent from the tax record. I didn't think you'd find out. I didn't leave a single trace. Indeed. We wouldn't have found out if it weren't for Mr. Bolai's aid. Что вы знаете такое? Bolai? That imp from Wanyo Boutique? So he told on me behind my back. Да, что вы знаете такое? He's got his own share of dirty laundry. Oh? Mr. Dongsheng, I'd like to hear a little more about... I don't think you'll need my guide. Yes. I'm your enemy. No, to think you came. My fault. Pitting your opponent against their enemies and watching them drag each other down from an advantageous position. That's how Uncle Tian managed to keep his position in the Qixing secure for so many years. I figured that as Uncle Tian's daughter, you'd naturally grasp your father's strategies. So, I decided to use one of your father's tricks and play it out for you to see. I can see it now. Clear. I'm really grateful, Ms. Ganyu. You're the kindest mentor I've ever had. Ganyu solved both Hoishin's work and family problems. Oh, you've helped me so much. You must allow me to repay your kindness. That's not necessary. Then let me treat you to a meal. All right, come on, Ganyu. Just say yes. Let's eat. If it's just a meal, there's no reason. Actually, I've already booked Senor Kiosk. I need a moment to prepare everything first. And let's meet there in a while. All right. Rain outlines your fate. Huh? Ninja Cut. Или Коста. Не се тук връстая. Какво? Мога да направя какво? Чакай малко. Значи оттам мога да се взема. Това също е ресторант. Мога да, what? То е някаква зелена. Но все пак. Senor Kiosk. Виж, че като свърши тази мисия и изпирам.
Значи в такива вътрешни места, като вляза и направо играта ми върви толкова гладко. Miss Ganyu, thank you for accepting my invitation. And as for the two of you, your presence is also much appreciated. Sure. That's so kind of you, Huixin. You went to great lengths to... Truth be told, apart from thanking you for... Oh? If there's anything I can help you with, just tell me straight away. No need to hesitate. Oh, no, I don't really need help. Could you just listen for... With pleasure. When I was a little... Even though I have the utmost respect for my father, I've only decided to join the Yuehai Pavilion staff because I've always looked up... I didn't know that you think so highly of me. However, in reality, working at the Yuehai Pavilion, I can't compare myself to such an outstanding secretary like you. I disagree. You're a Thank you. Over the years, I became a mother, too. Huh? So Uncle Tian is a grandpa! Influenced by my youthful ideals, she followed my footsteps and came to be a secretary at the Yuehai Pavilion, too. At first, I was worried about her. It's not an easy job, after all. To tell the truth, But after all that happened this time, I've made up my... So, what made you change your mind? The fact that she'll have you, Ms. Ganyu, as her senior colleague. You'll help her, gentle as always, and tell her your mom used to do it like that. It'd be such a beautiful moment. If it's not too much to ask for, she might still need your guidance in 20+ years, too. Huixin, I never thought that I meant so much to you. Just like when you showed me my father's trick. Having you as their witness makes people feel at ease. Witness? It's true that I've witnessed thousands of years of Liyue Harbor's history. All the changes it's gone through. But I've always regarded it as nothing more than the source of my love. Huixin, you don't know how... You've made me realize that I share another connection with the people of Liyue Harbor. Apart from my contract with Rex Lapis, they rely on me, accept me, and long for me to bear witness to their stories. Тя ще остане цяла в това. Of course. Ох, може си на ръката. That's right. That's why I can't disappoint you. Hooray! Ganyu's finally cheered up! Even if I've really been supplanted, I wish to fight for my place. I won't let you down. I'm going to fulfill my contract and keep working as the Chi Sing secretary. Regardless, I'll go back. I'm afraid that it might have all become a mess during... No time to waste. Let's get back to work. Good luck, Miss Ganyu. We're leaving already? I'm still hungry. Виж си още. Бах ти. Това ще е единствения под който тя играта се движи толкова плавно. Направо, бах тяхто. Гледай как. Направо лагва. Много лошо. Имам чувство, че наближаваме краят на мисията.
Silly. Churl, gilly, churl, silly, hilly, billy, churl. Ау! Къде? Baisha, are you okay? Look who's back. You even have enough time for leisure? It seems you three are a suitable replacement for— Not at all. We've been working for too long. If we didn't take a break, we wouldn't have survived long enough to see you again, Miss Ganyu. Miss Ganyu, we've missed you. That's so kind of you all, given we've only met once. We've been praying day and night for you to return and take over your duties again. To us, you're like an adeptus coming down to the human world to save all life. Forget all our envious complaints from before. Just free us from this strenuous work, please. All right. All right, I see. Please divide the matters at hand into government affairs, business affairs, and civil affairs. Mark out the tasks that haven't been started, and those that are in progress. I'll take care of the rest. Of course. We'll do it right away. Oh, finally. Yes. I'd like to earnestly thank you, Traveler. If it weren't for your companionship, I would still be embroiled in my... To think that I'd gained a human friend outside of work. I'd like to repay you when I'm done with the work at hand. What would you say if I accompanied you on one of your trips? Sure, but are you ever done with work, Ganyu? Let's cross that bridge when we come to it, shall we? Имаме среща с нея. Жалко, че няма да е в Genshin пак дейтинг симулатор. Ще се примуджем, да. Пайро демиджа ми е много зле. Трябва да му пренаредя артефактите на тоя. Че направо съм го съсипал. Като цяло... То е много добре. Що не съм му го сложил? Може би, защото съм искал да му сложа някакъв пайро демидж. Това е ужасно. Това мисля, че ще сменя. О, това е много добро е. Чек. И трите са много добри. Така има някакъв атака. Това не е чак толкова добро всъщност е. Мога да сложи един нейен речардж. Това е тъпо. Чай малко, ти яко ли е всъщност?
Ма няма го продавам. Или няма го използвам за левелъп. Това не. Това е зле. Що съм го такова? Оха. Не. Може да имаме атака, крит демидж, дефенс атака. О, атаката ми смъква. Около 30%. Мисля, агес е по-добре така. И това всъщност е много яко. Крит демиджа ми падна. Нещо ще търся по-такова, по-хубаво. Бах 160 Energy Recharge. За къде са ми толкова много е? Ей, няма да пусни чаша с Fire такова. Кам. Ами добре, аз мисля да става обаче стрима от тук. И така. И да. Благодаря на всички, които гледах този стрим. Благодаря ви, че харесахте, че се абонирахте. Но за тези, които не са, направете го, защото това е такса клип. Такса стрим в този случай. И така. О, не. Не. Няма да ти слушам песничката. Аз ми заоставя стрима от тук. И да, ти го казах. Харесайте, абонирайте се. Последите ме в TikTok. Не в TikTok, ви говоря, аз нямам TikTok. Последите ме в Instagram и така. Аз бях и все още съм Павка Plays Games, а това беше Genshin Impact. Довиждане от мене и чао-чао. Довиждане. Чао-чао. Довиждане. Чао-чао.